Аз също имам една такава теория, че дори да видиш жена във връзка или да видиш мъж във връзка, някакси се едно подсъзнателно го искаш повече, от виждаш потенциала, че този човек само да сгреши на 50%. Да, добре, може да не е за жена. Аз ако видя жена с друг мъж, ще повърна. Добре, човек ако на видиш мен жена ми във връзка, няма ли да си наистина. помислиш? Пишат ми. Между другото, ако видиш жена във връзка, няма ли все едно да подходиш все едно по-сериозно към нея? Не знам как да се изразя. Въобще няма да се занимавам с нея. Особено ако успея да я спечеля, тогава Това е бахти ред флага! Това означава, че някой друг може да я открадне. На мен ми направи впечатление, че примерно, когато една жена започне да се дейтва повече и почне да става по-отворена към мъжете, почват все повече и повече чисто като енергия да я искат. Сега ще кажа, не е енергия, просто знае, че е лесна. Не става въпрос за лесна. Точно това става въпрос. Те като видят, че тази жена обикаля и той мъж има достъп до нея, той мъж има достъп до нея, то не е много